Знаете ли, никога не съм си мислила, че ще правя рамки за бебета. Започна съвсем случайно. Просто ми се искаше да направя нещо красиво. Не нещо голямо и скъпо, а нещо, което да остане за спомен. И после, лека по лека започнах да събирам тези малки моменти в една рамка. Часът, в който се е родило бебето, колко е тежало, колко е било мъничко. Добавих едно облаче, един жираф, който лети със самолет. Защото, честно казано, всяко бебе е едно малко чудо, което идва от нищото и започва своето голямо пътешествие. Избирам всеки цвят така, че да носи топлина. Пастелни, меки, мечтателни, няма нищо крещящо, всичко е спокойно като самото начало. А елементите, всеки е от различен картон, с блясък, с релеф, с текстура. Нареждам ги на ръка, пласт по пласт, за да се получи 3D ефект. Да не е просто картинка, да има живот. Дали това бебе, когато порасне, ще си спомни нещо от тези мигове, или поне ще знае, че някой е искал да ги запази. Не знам, не правя нищо велико, просто вярвам, че малките неща имат значение. И ако някой ден едно пораснало дете попита: "Това аз ли съм?", ще има кой да каже: "Да, това беше твоят първи ден."